В експозицията ще видите както познати творби, например картини от предишната му изложба «Закуска с цветни трели» с любими храни, така и неизвестни скулптори като първата му работа от студентските години. Имате ли ваша си любима творба? Нямам. Аз по принцип си харесвам нещата, нямам любими мои работи. Предпочитам примерно да се възхищавам на чужди неща, отколкото на собствените си. Смятам, че така е по-честно, нали? В смисъл. Но мога да кажа, че малките пластики са ми в основата на моето творчество. Харесвам да се занимавам с малка форма. И то се вижда на тази изложба. По-голямата част от нещата, които съм изложили, са всъщност с малка пластика и граничите с миниатюрата. Какво е основното послание в вашите творби, в вашето изкуство? Моето изкуство, послание, може би, няма. То е чисто съзерцателно. Във всяка една отделна творба има някакво послание, но образно в куп няма някакво конкретно послание. Те са много различни нещата ми като тематика и като излъчване. Има много паметници във Варна, които съм правил. Козела в Морската градина е мой. Той какво послание има, освен децата да му се радват и да бъде чисто съзерцателен. И в общи линии това е като цяло. Правя живопис, също малки живопис пътна, по-големи, но те пак не са толкова големи, колкото на някои от моите колеги. Като цяло съм се концентрирал в малката форма, в малката живопис, графика, скулптура и така. Важна инициатива в творческия път на Живко Дончев е фестивалът на дигиталните изкуства Футуро, който организира заедно с читалище Просвета 1927 и съдействието на община Варна. Фестивалът се проведе последно през 2019 година и вече очаква своето ново издание. Това беше един много хубав фестивал, който се надявам да се възроди. Фестивал на събираш хората от цял свят, занимаваш се в тая насока, нали, дигитални изкуства. Има хора, които се занимават с филмова индустрия, други хора от тях с гейм индустрията, други са илюстратори на книги и дойдоха хора от цял свят. Жан Баптист Монш е едно от основните лица, които дойде. Кристоф Лаутрет, арт-директор на Paramount Pictures, също беше тук. Живко Дончев подготвя това ново арт-пространство за постоянна галерия. Подготовката му продължила няколко месеца и скоро предстои откриване. Този път със съвместна изложба с други автори.